И здравейте хора, аз съм Вулкан и днес ще снимам клип на Minecraft P 0 по 17 по 0 по 1. Това е най-новата версия. Ето, както виждате, ето тук. Това са непотребни сървъри. Малко цепи. Малко забива. Но е интересно. Ето тук. Така. Трябва да я изчаквате, защото забива. Защото тук ще са измислили. И за това може пък и това да не ми е доста добро устройството и за това може така ми забива, не знам. И днес ще снимам клип на Minecraft оцеляване. Малко по малко ми пада батерията, затова извинете ме. Сега ще трябва да си вземем дърво. Изчакайте първо да ви покажа нещо на Creative. Какви яки доста полезни неща имам. Тук аз пък се обърках. Чакаме да зареди, защото е ужасно. Така много мразя. Когато забия така играта, но сега после пак ще си пуснем на Survival. Но сега гледайте какви неща има на тази. Гледайте. Гледайте тук. Ето това е ново, това е ново, това. И има нещо пък много, не знам какво. Клубове, доста е забавно. Ето това е много ново. Гледайте сега. Ще направя едно нещо с него. Ето. Сега ще ми трябват диамантени кубове. И това е. И слагаме това. Гледайте, това няма край. Гледайте. Уиха! Гледайте само колко е забавно. Няма край. Гледайте чак къде са. Над облаците. Гледайте. Това е първото нещо, което искам да ви покажа. Второто нещо ето тези очи. Това и ето това. Това са за портала на Ендерман. Ето така може да ги хвърляте. Гледайте, заваля и ще си ги имате. Може
След като се пуснете на Survival, ще ги вземете. Ето тук, това на Creative, на тези очи. Мога сега, например, искам да отида там, хвърлям една книжа и съм тук. Гледайте само колко забавя. Или пък падат на земята. Видяхте ли? Гледайте, сега съм тук. Видяхте ли? Виждате ли само каква яка и забавна е тази версия? Сега. Къде беше конят? На какво яйце беше? Гледайте. И днес ще покажа един капан. Ще ни трябва TNT и това. Чакайте, и TNT-то забравих да взема. Купам не, това е ужасно. Ето така. И го напълним с TNT. Слагаме трева. Слагате това. Гледайте. Само каква бездна. Сега ще ви покажа един друг капан. Но ще го направя ето тук. Ето тук. Сега за капана ще ми трябва това и тези бутони. Нищо друго. Даже малко ще е по-малко, защото толкова време не трябва. Така. Толкова. Не така, как е ужасно. Мразя това нещо. Така ужасно го мразя. Така. Може ето сега, например, изчакам малко. Да го направите. Така. Гледайте, взимаме това. И сега ще си изберем тук. Ще избирам, например, този цвят. Така.
Гледайте само колко грозно стана, но това ще се поправи. И ето тук. Сега слагаме това. И ето така. Къде беше? Тук. Например, някакво си избирате. Слагате го тук. Но това е за някакво, например, човек. Или паяк е такова. И сега но и паякът може да се измъкне, защото много няма къде да отиде вече. Така. И сега това е днешният клип. Надявам се да ви е харесал. Ако ви харесва, моля, абонирайте се за мен или ми пишете в коментарите или ми го харесайте. Това е от мен. Чао!